Може да си купите игри, гейминг периферия, книги, мърч, пъзели и каквото още се сетите от OZONE.BG с моите нови промокодове Class 4 за 5% и Class 4 PC за 3% от техника и компютри. Благодаря ви, така подкрепяте канала. Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие естествено с... Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие естествено сте с Brawl Stars, както виждате зад мен, и сме в навечерието на новият сезон от Brawl Pass-а. Само един ден и 20 часа остава, т.е. при вас ще остава само един ден. В понеделник идва новия сезон. Дали сметнах правилно? Мисля, че да. Очакваме го с нетърпение, защото идват два нови бролера и куп други неща. А аз ви напомням, преди да си го купите, просто идете в шопа, пишете The Clasher Support Creator тага, цъкате един Enter и така помагате много, когато си купувате каквото иде от шопа. Благодаря ви за което. Сега, днес обаче някои части от апдейта вече влезнаха в сила. И едно от тях е ето този нокаут, който аз много-много се зарибявам. Игра го, тества го. Според мен наистина е може би един от молдовете, които в момента най-много ми кефят. Не знам за вас, пишете ми долу коментар. Кефи ли ви нокаута, играете ли го или ви дразни и си разцъквате шоудаунче, примерно. Днес ще разцъкваме малко нокаут и ще си поговорим за него, защо мисля, че точно този молд е много забавен и защо оцеляването е толкова важно тук. Така че дайте да се захващаме за работа. Сега, виждаме горе. Смисъл, доста предпазливо се играе. Ой, чакайте, чакайте малко. Така, тук един я го елиминирахме. Трябва да се играе доста предпазливо този молд, защото когато изгубиш един съотборник, става много трудно на отбора, който сте да спечели. Тук бързо стана работа, нокаут. Сега, ако те спечелят един, отиваме в трети матч, но ако ние спечелим, директно матчът е за нас. Сега, знаете, като играя малко, че ми е по-трудно да коментирам. Оп, чакайте да се... Убихме един от тях. Ай, там ще умре един от наш обаче. Всъщност, те убих, аз съм сам. Мале. Вижте какво става, къде да отидеш? Къде трябваше да даш на мезо... Едно на едно сме. Сега, финалния рунд. Решаващия финален рунд. Много се радвам, че най-накрая има някаква разлика в молдовете, скъпи приятели, защото ми беха писнали всичките да си го кажем. Чуваш сега това как ще умре. Така. Нещо лагва пак, бе. Кво им става с тези сервери, бе, хора? Не мога го разбера. Значи до рутера съм. Не, бе, исках по-бързичко да става. Добре, тоя сега, какво стои тука сега? Ай, обяснете ми тоя. Кво стои? Е, тука е тоя. Е, така се губят игри. Тапанар. Ей, значи. Както и да е. Загубихме заради един. То постоянно се случва така да загубиш заради един. Така, Brawl Pass, имам ли всъщност нещо да правя? Тук имам няколко неща. Имам още един ден. А какво съм спечелил? Я да ви колко кутии. 32 от големите кутии. Ще имам мощно отваряне. Мощно отваряне в понеделник, усещам го. То колко се пада? В 10 часа ли го пускаха? Или 11 сега по ново време, нещо от сорта, или па 9. Вие ще кажете долу в коментарите, защото не съм смятал, няма време за игри наистина. Организирам Treasure Hunt-а, който се очертава да е голям. Така, тук ще мина аз от долната страна. Оп. Този изгоря, още един сега ще изгори. Готови сме. Готово. Така, този път мисля, ай ще мим отгоре. Ще ги открия отгоре. Добре, къде се набутва сега това нашия бе, човек? Хем ги видя. Гледайте сега. Сам съм. Оп, това го покясах. Сега съм... Едно в едно сме. Тук ли се криеш това? Не. Аха, видяхте. Той е добре, че е някакъв мега нуб. Оправихме го набързо, победичка една. Въпреки лага, който постоянно ме преследва в последно време, скъпи приятели. Не знам какво става тук. Така, викам да цъкнем още една нокаутче и да видя какви са ми квестовете, за да поизпълни малко е така неделно да си разцъкаме. Абе, вие праснахте ли лайка, бе? Що ми се струва, че не сте праснали лайка? Я бързо ей тук долу, по един лайк. Така. Не, пак ще процедирам от долната страна.
и смятам да ги мина в гръб. Така, този е първият, който ще изгори. Ой. Така, и този изгоря. Сега ще се хилна малко. Така. Този... Дали е горе някъде? Чайте да се... Аха, видял къде е. Добре, тук победа е една бърза. Дед матча продължава. Лошото е, че там двама... Така, тая унищожихме много бързо. Така, и тук победа. Лесничко, лесничко е особено. Аз съм на ниски купи с Стю. Ниските купи винаги си оказват влияние. Вие знаете от епизода предния петък, мисля, че беше... Да, петъка го пуснах. В него ви показах най-слабите си бройлери. Ето ги и тях. Хайде сега малко да изпълним някой друг квест, защото обичам да си ги събирам. Hot Zone имаме два квеста. А с кой герой имаме квест да правим? О, Байран. Добре. Шопа да не стане работата с Байранчето. Той е отворен. Сега ще видим колко е отворен всъщност. Да направим една-две игри, викам с него, да видим каква е ситуацията. Между другото, играя се с него, чатпад, кефи ме. Особено за този мод мисля, че ще е подходящ. Ей, тук. О, накосан. Добре, тая вече трябва да... Държим центъра. А, тук ме ударих. Тук малко ме думнаха. Не е лошо сега да придвижим обаче тук да... Ах, този кърлеж! Направо му е ти писна от него. Нашето обаче държи там. Амбър. Тоя кърлеж направо ти казвам, ще го струша, бе! Писна ми от него. Между другото тик тук просто е задължителен в отбора. Айде да заминава. Добре, то кърлежа го оправихме. Хилвам. Много наравно се движим. Добре, тук. Лошо. Лошо, 84, 85, 86. Що толкова бързо качва 9%? Какво става? Ей, тоя кърлеж, бе, тоя кърлеж. Даже не, главата не ме уби, нещо друго ме уби. Не мога. Добре, defeat 15 enemies. Аз имах още нещо обаче с Hot Zone, нали? Какво беше тук сега? Quests. Win 5 battles. Това пък е много странно. Това 5 battles вече е прекалено, пък искате. Нямаш пък да играеш. Играя Siege. Siege ми е един от любимите модове. Вие го знаете много добре. Да разцъкаме малко за разнообразния днес, скъпи приятели, да си поддържам акаунта, защото напоследък само играя, когато снимам. Така, Байрана ще го държим повече саппорт. Ей, тук. И те имат... Кофти амбър имат. Лош агресивен амбър. Ой, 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 тук. Добре, тази спрях да не вземе болчето. Добре, това по кяса. Ей,
Колко е напрегната тази игра. А, те моите къде са, бе? Аз сам ли трябва да се бия срещу всички сега? Ето това заспал. Еми, как да спечелиш? Как да се спечели? Ние един болт нямаме. Какво да направя? Да стана супермен ли? Айде да идва този робот и да се приключва. Един болт не сме взели. Един. Е, гати срамо. Та, откъде стоите? Гледай го, това си стои и ми няма, свърши. Да се приключва с мъката ни. По-бързо тогава. Ей, но ме я така, като някой заспи. Дразните ли се, когато е така ви се цъка и не искате да чакате и просто... Да, бе, да, с тебе! И даже на Хален иска пак да играе! Е, гати на халитета, братче. Не, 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 не. Такъв... Стоя цялата игра, часа са, нищо не направи, ай пак да играем, искате ли? Някакви съедите се казвам, ай пак да въпрецакам, искате ли пак да въпрецакам? Е, така си го представям това. Ухилен. Да си казва, а има ли още тапанари? Ой, чак, чак, то как? И как? Добре, тук завладяхме центъра, аз сега ще се каширам някъде и ги почвам. Ей, не можах да го взема. Малко хилтра, ай! А хила ми е по-силен, отколкото отровата не е! Задържах. Влизам, аз не ме интересува, влизам. Добре. Нашите дано са завладяли центъра, докато аз експериментирах горе. Ах, много лошо място съм тук, много лошо място. Добре, Макс ще вземе единия болт. О, тук има два болта, където трябва да се вземат. Ах, тък му го натиснах, това е хила за малко да свърши работа. Много слабо се представям тази игра, какво става? Хайде, 20-16-14, ей, оцеляха. Айде де, айде де, ма така докато се зареди. Охо, това беше мазничко. Айде сега, ако и Амбър тях не пукне. Ей, левел 7 бот. Трябваше да се хилна, но съм зле. Си трибихме. О, че напрегната битка, скъпи приятели, заради те тарикати, където играят, значи направо. Добре, хил, тук с Байрон си изпълних квеста. Имам още буквално един ден да си приключа квестовете и това е сезона свършва. Как си минава това време, скъпи приятели? Една година откакто имахме такова. Аз обаче ми се разцъква малко. Я да използваме някой по-силен. Този. И да отида да направя един нокаут на по-сериозно ниво, да видим дали съм добър, колкото си мисля. Така. Ай, това ме усети. Ай, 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 ай. Това ме усети. Йоу, тук се опитах да ги взема всичките. Наточих ги, обаче не успях. Бягай, бягай! Ах! Добре, срещу всичките очевидно няма начин да стане работата. Ще трябва да използваме хитрост. Така, единия го
чипосах. Друго обаче мен ма чипоса. Так, за сега сме наравно. Dynamite срещу Dynamite. Това е готино, че може да гледате напред. Оп! Нашия Dynamite много добре там. Айде, убивайте тая тарата и да се приключва. А, така, браво! Браво! Сега остана един Dynamite, който е проклет. Бомба срещу бомба, обаче печелим. Добре. Тук аз очевидно няма да е добра идея да се боря. Искам да напипам Dynamite. И сега е моят момент. Така, ще се дръпна горе да хилна. Отдолу е подгонил тикчето за мина. Долу има битка. Нашия Dynamite. Той ги изцепи. И тук е една хубава победичка. Абе, зарибено е това. Зарибено е много. Нокаута според мен ще трябва да го остават, защото е много различно. Ай, пак ще направим. Просто много ми се играе този мод. Какво да направим? Така. Добре, очевидно. Ай, тая как ме напипа там. О, това беше много накосам работата. Добре. Добре, тук и чупихме. Само че умра. Гадничко. Обаче са все пак... А, един на един станаха. Айде, нашата Шелли. Дай, моето момиче. Е, усетя! Браво, бе! Готина е, смисъл и това е да можеш да гледате също е много яко. О, тук накосам, бе. Тая е много точи амбъра, бе. Ей, то скочи и там, другата се криеше. Как оцелях тук, не знам. Бах ти оцеляването на косъм направих. Сега, един на един сме. С Шелито сме тука, те се крият горе. Шели? Така, свих сърмите на единия. Знаете колко съм добър в свиването на сърми от черешката на торта, нали? Айде, готови си. Готови сте, момци! Браво! Забавно е. Определено е много забавен този мод. Надявам се и вас да ви кефи. Пишете ми вашето мнение в коментарите. И това искаме, приятели. Надявам се днешния епизод да ви е харесал. И ако е така, тиш-тиш. По един палец нагоре, разбира се, в подкрепа. И да не забравяйте да се абонирате за канала, защото следват някои готини неща в гейминга. Като се освобода малко, защото толкова много организации имам да правя по случай 1 милион, че си нямате на идея, но както и да ще се справим. Заедно сме силни, нали знаете? Ай, чао от мен и до нови срещи.